Хава, ще ни споделиш ли ти кога за първи път разбра? На годинка и половина, да речем, гледаш други деца на негова възраст, говорят. При него по-друго беше. Все едно не те чува. Нали искаш да се играе с него, той обръща се към другата страна, сам се играе и така. Работата протича вкъщи. Това е разликата. Когато работата е вкъщи, семействата много по-добре се включват, отколкото когато дойдат в един терапевтичен център и очакват само специалиста да работи с тях. Ние тук очакваме помощта на родителите. И точно това те виждат, че с малка помощ, която се случва на тяхна територия, детето почва да се справя по-добре и по-добре. Важно е затрудненията на детето да се откриват възможно най-рано. И то не за да получи детето диагноза, а за да може да срещне подкреп. Ани и обучените й колеги предоставят услугата ранна интервенция в дома на детето, където то учи най-добре, където се чувства най-сигурно и разгръща най-добре това, което е научило. Хава, ще ни кажеш ли след цялата тази помощ, която е оказана, от центъра към теб и към Енес, ти как се чувстваш? Много съм благодарна, много съм доволна и от Анито. Добре се разбираме и с детето се разбират добре. От началото тръгна всичко наред, дано да е така. Енес е едно изключително щастливо, весело, усмихнато момче, което наскоро тръгна на детска градина и се адаптира чудесно. Добре се социализира в групата от самото начало, както и другарчетата му имат много положително отношение към него. Приспособява се към игрите и режимните моменти в детската градина без проблем. Наистина се чувствам по-спокойна. Виждам, нали, може да е малко, обаче има подобрение. Нали, в отношението, примерно преди няколко пъти трябва да му кажеш Енес, за да се обърне. Сега, като му викаш Енес, да поглежда. Енес стана по-контактен, склонен да работи с майката, а майката вече вижда, че трудностите не са толкова големи и че може да се справи. Че може да го научи на неща, които той в началото отказвал да прави, а сега вече може. Много съм благодарна, Ани, на тебе, че ми помогна и на Енешо, и на мене. Наистина се чувствам по-добре с тебе, с твоята помощ. С подкрепата на нашите дарители, УНИЦЕФ цели да изгради система за ранна детска интервенция, която включва проследяване на всяко дете с въпросник, който да идентифицира на време затрудненията в развитието. След това да препрати онези деца, които имат затруднения в развитието към услуга ранна детска интервенция в дома на детето, базирана на доказателства, подкрепяща родителите, предоставена от обучени професионалисти и плавен преход към образователна среда, който да е координиран и да гарантира, както в случая на Енес, че всички деца с затруднения в развитието ще могат да получат навременна подкрепа, да участват пълноценно, заедно със своите връстници в игри и занимания. Че мечтата ми е един път да проговори, всичко да е наред, окей, и детето да ми е добре. Това ми е мечтата. Колкото по-рано се установят затрудненията в развитието при децата, толкова по-голям шанс има те да го преодолеят. Помогни ни да осигурим най-добрия старт в живота на всяко дете и възможност да развие потенциала си. Бъди благодетел с редовни дарения към УНИЦЕФ. Изпрати SMS с цифра 5 на 1021 или помогни на dari.unicef.bg. Благодарим ти!